Вижте тези, които се крият. Чуйте тези, които мълчат. Усетете тези, които ви лъжат. Четвъртата власт. Сник Штайн. Кой лъжат, кой крият, кои се крият, това ще разберем тази вечер отново. Добре дошли, казвам на всички, които гледат предаването от четвъртата власт с мен Ник Штайн. Имам гост тази вечер, ще разберете след малко за кого става въпрос. Преди да започнем и днешната тема, уважаеми зрители, имам да кажа една хубава новина и после с голямо съжаление влизаме вече в тежките негативни разговори, теми, които имаме тук в моето предаване. Бяхме говорили в последните ми предавания за здравеопазването, за негативите, за абсурдите, за корупцията в самия монополист и така нататък. И аз ви казах, не може да кажем и всички лекари са такива и такива лоши, негативни, а има и добри. Със сравнение, да речем, с Пирогов, искам лично аз да благодаря на болницата Свети Ана, по-точно казвам на 9-ти етаж на УНГ, уж нос гърло на доцент Димитър Конов и целия си екип, защото така иначе се наложише малко да ме стабилизират, тъй като аз нямах глас. Ако нямаше тези хора, нямаше да мога да водя предаване. Значи бях хоспитализиран там за една седмица. Много ви благодаря за цялостно грижа. Ето това е едно хубаво доказателство и в България има и достойни лекари и един цял екип, който работи наистина чудесно, възпитано и дисциплинирано и културно, така може да кажа. Значи доцент Димитър Конов и благодаря на теб и на целия твой екип и на всички сестри от мен. Това е хубавата новина, така може да кажем и да, един човек, когато оздравее бързо, това е новина и тя е добра. Сега обаче искам да говорим и тази вечер за много неща и най-вече за съдебната система, колко е корумпирана и също така, да кажем и като цялостно магистратите в България. Преди обаче това, имам да кажа нещо за един магистрат, преди да влезнем и като цялостно в днешното предаване. Един бивш магистрат, на който се обадих, чухме се преди 3 дена. Добър вечер, господин Гешев, на вас ви говоря. И ви поканих в моето предаване и вие казахте, ще участвате с голям интерес. Аз ви бях поканал за днеска. Днеска тази вечер няма да е възможно за вас. Не обичам да говоря срещу някого или за някого, след като той не присъства в моето предаване. Обаче темата ми тази вечер е такава, че няма как да мълча, няма как да не взимам отношение на вашата пресконференция, която днеска си издадахте. С голям интерес съм гледал тази пресконференция на един бивш главен прокурор в Република България, такъв както беше Гешев. И искам да кажа, идеите, които той си има с Сдружението Справедливостта за България, са чудесни идеи. Наистина така трябва да се прави, господин Гешев. Само, че не с вас начело. Като фронтмен, така като се казва на английски. Защото аз исках да ви задам въпроси и ще ви зададем, когато сте тук при мен на гости, като бивш главен прокурор. Вие няма как да не знаете за убийствата, които станаха в България. Дали поръчковите убийства, дали политическите убийства, дали за наредените убийства в България, няма как да не знаете. И аз наистина се очудвам, господин Гешев, защо не излезнахте на време, когато ви беше време, ако искате да кажете, аз съм много по-различен от всички останали в тази държава, аз знам нещо и ще излезна и ще го кажа. Според мене не сте много по-различен. Значи аз познавам едно друго лице, Бошков, който каза от Дубай, аз имам доказателства срещу Борисов, срещу така и така и така, аз когато ще дойде ще го кажа. Нищо не каза по пресконференцията. Изглежда много ослабнал, много притиснат човек. Много ясно, защото и той е бил в системата. А когато излизаш извън системата и предаваш хората, с които ти си работил, чакайте смъртно наказание. Господин Гешев, мисля, че и по същия начин стоят нещата при теб. Имахме опит. Имахме един атентат срещу вас, господин
Гешев, в който вие казахте, аз мисля, че Борисов има нещо общо с атентат срещу мен. Не мога да кажа кой какво има срещу вас, но много ясно. След като сте яли с тях на една маса години наред и не сте казали това, което всъщност знаете, до днешния ден не сте го направили, и след като предавате държавата, в кавичките, или с тези, с които сте яли, няма какво да ви очаква друго. А с цялата смелост да излезнете, да направите едно служение за справедливост. За справедливост за България. И вие да сте отпред начало и да кажете, слушайте, така и така и така и така трябва да се правят, и да опитвате по един много хитър начин да манипулирате народа и да се използвате от народната психология, защото точно така трябва да се правите, с граждански сдружения. Те трябва да се обединят. Силата, обединението прави силата, нали? Не го казвам аз, това е писано на народно събрание и на всеки умен човек му е ясно, точно това е пътя. Ама не с вас, защото вие предадахте тези хора. Вие бяхте вътре в система, господин Гешев. Не ли бе срам да излезнете да направите една пресконференция и да кажете, доверете се на мене, ние ще направим изложение, може би някой ден ще направим една партия, а аз ще ви кажа, като господин Гешев, като бивш главен прокурор на Република България, така и така и така трябва да се правите и да се използвате чрез манипулация, дълбока човешка манипулация, да се използвате от този народ, който едва вярва още на майка си. Ако трябва да бъдем честни, защото този български народ е излъган години наред. Дали това беше 2007 година влизане в Европейски съюз, дали беше царя, дали беше един Волен Сидеров, дали беше едно ПП, ДБ и така нататък, хората до днеска са излъгани. И изведнъж ще излезне нови герой и той се казва Гешев. Хора, който ме гледате тази вечер, имам една молба към вас. Не дейте да вервате на поредната измама, на поредната лъжа в България, на Сдружение Справедливост за България. Не вервайте на господин Гешев. Господин Гешев, вие ми казахте, нямате време, защото имате много ангажименти в Северна България. Да убедите народа, господин Гешев. Да го лъжете, да го манипулирате. Това ли ви е по-важната работа, отколкото тази вече да стоите тук до мен, да си гледаме в очите, да си получавате неудобните въпроси и да отговорите най-накрая, ако имате да кажете нещо. Не по вашата пресконференция. Защото като ви гледам как облекавате всички останали телевизии, нищо не казахте. Като Бошков. Едно голямо нищо. Защо не излизате и казвате, аз знам, аз като главен прокурор бях вътре в тази система, аз съм сбъркал, аз съм сгрешил, аз съм човек, аз бях подкупен. Примерно, не казвам, че бяхте, не мога да го кажа. Затова казвам примерно. Аз бях съучастник. Знам кой кого, какво убил, какви политически, какви наредени убийства имаше в България. Знаех тези неща. Колко дела открих или укривах толкова дела, защото аз така ми беше нареден или каквото и да е. Всеки човек може да спърка. Всеки човек има право на правка, нали? Да излезнете и да кажете, аз така и така го направих, ама поне от некъде да се почне. Няма как да стане. Нали? Защото вие ще бъдете следващия убит човек в България. Аз 2011 казах, следващия убит човек в България ще бъде Алексей Петров. Така стана. 10 години след това. Малко повече. И според мен, аз го казвам и тази вечер от ефир, ние имаме трима кандидати. Това е Борисов, това е господин Бошков и вие, господин Гешев. И затова никой от вас не говори. А за Магнитски и за всички тези неща и другите неща, и вече аз не мога да го слушам, наистина. Искам само да апелирам на вас, уважаеми зрители. Вие не подценявайте вашата сила. Вие може да поменете много повече неща. Не ви е нужно. Сдружение Справедливостта за България или някакви други сдружения.
Силата е във вас. Замислете си малко какво имам в предвид. Сега искам да кажа добър вечер на моята гостинка. Добър вечер. Мисля, че не трябва да се извинявам за моите силни думи. Напротив, аз изцяло ви подкрепям и съм очарована, че наистина казахте това, което аз с години го казвам и че за случая, който ще разкажем тази вечер, сте вие единствения, който ме поканихте. Аз се обадих и изпратих всичките тези неща с документите на всички телевизии. Другите частните, Нова телевизия, BTV, всички телевизии, които по принцип така са шумни и лъжат от всякъде, но аз съм разочарована от националната телевизия, която не разкрива истината за корупцията в съдебната система. Тя е задължена. Тя се изхранва от нашите пари, тази национална телевизия. Да, трябва да го кажем на зрителите. Аз съм щастлива и ви благодаря, че вие казахте тези думи, а не един български политик, гражданин или народен представител. Аз ви благодаря. Приемам го това, което казвате и аз също искам да ви благодаря, но искам, така както сме в един разговор, искам да ви кажа и на мен понякога не ми е лесно. Вие видяхте и моята съпруга отвънка. Знаете ли моята съпруга колко пъти се притеснява дори за мой живот с такива изказвания, които прави и дори с това предаване, което го правим и днеска с вас. И моето семейство по същият начин, но аз вече изтръпнах. Мен толкова са ме заплашвали, че... Значи, борим се за каузата, за истината и това е нашата кауза и за някаква промяна в тази държава. Абсолютно. И мисля, че ние двамата ще го направим и много други, които гледат тази вечер отвънка. Има надежда още в този Има народ. надежда. Има. И те се борят за същото, за тази кауза, за едно по-добро бъдеще на България. На България и на българския народ. Каквото и да ни коства това. Казвам ви от цялото сърце, добре дошли в мой ефир, в моето предаване. Заварили, радвам се. Това е госпожа Мария Колева, една, ще се уверите, смела адвокатка, който говори повече от мен. Това е много интересно. Те ме познават зрителите, защото аз на цяла България от много отдавна помагам на бедните и неправданите хора, които се чувстват безсилни, така че голяма част ме познават. Така, тази вечер искаме да докажем нещо много смело, което мисля, че никой не е направил до сега в български ефир. Да докажеш колко е или как се корумпират или се подкупуват магистратите. Нали, много от вас се питат как става, даваш ли пачка пари под масите и кой е Мартин Божанов. Няма да говорим точно кой е той, защото има много различни хиляди. Обаче въпросът ми, никой до сега не говори за Мартин Божанов. Много малко се чуваше в медиите в последните години. Сведнъж го убиват и се говори за него какъв измамник, какъв мъженик е било и как така работи с магистрати, купува и така. Защо не по-рано, защо винаги някой трябва да умре. И след това всички си говорят. Обаче имам един човек, ето това, Мария Колева, адвокатката, който го познава от години, който е от години писал жалби срещу измамите на този човек. Така можем да се го кажем. И аз направо ви оставам да говорите, да го докажете тази вечер в това предаване. Наистина, да се види истина. Да се види за случая за Мартин, единият от случаите на Мартин Божанов, това е, аз не го познавам, за първи път в съдебна зала се срещам с него, но това е истината, а всичките други телевизии, гражданите и зрителите трябва да знаят, че това, което ще кажа, е цялата истина. А другите телевизии във вашето предаване ще трябва да прочетат и да гледат вашето предаване, защото тук ще разберат единствената истина за един от случаите на Мартин Божанов и магистратите, и корумпираните магистрати. Това не е въпрос само за Божанов, защото системата е еднаква. Системата така. Напротив, системата е виновна. Не е виновен Марин Божанов. Да, именно. Мартин Божанов. Затова казвам, системата е такава. Го е поставила бушона, който да изгори. И той е един от много. Абсолютно. Един от много. Аз искам да ви кажа, че във всички райони, по-големите райони, има по един Мартин Божанов. И действащи към настоящият момент, за които аз съм писала до главния прокурор Цацаров, Гешев и Сарафов последно за 6 човека, включително за Мартин. И какво получихте обратно? Така, сега ще разкажа на зрителите за какво става въпрос. За какво става въпрос.
Аз бях по едно дело адвокат, която бях страна, по което дело Мартин Божанов представи доказателства. Аз разполагам с тях тези доказателства. Това какво е? За даден подкуп. Запис на заповед и договор за заем. Така. Запис на заповед. Нека да уточним за зрителите, защото има много, които въобще не знаят запис на заповед какво е. Вие като адвокатка ще го обяснете много по-добре. Аз ще го обясна по-просто, защото зрителите никой няма по начина, който юридически, ако го обясна. С тази запис на заповед давате на някого пари и посочвате някаква дата, която след тази дата вие можете да отидете да си ги изискате. Има съгласно Гражданския процесуален кодекс, много бързо с тази запис на заповед, за 3 дена ще ви издадат съда решение и вие може да тръгнете да си съберете това вземане. Това е с 2 думи, за да ме разберат. По друг начин обяснявам. Като договор за заем, всъщност. Точно така. Но записта за заповед, за разлика от другия договор за заем, облягва на член 417, който е бързо производство, веднага с издадената заповед можеш да отидеш съдия изпълнителя да си събереш вземането, докато там има възражение и така нататък по член 410. Няма да обясняваме тези ситуации. Разбрахме какво е запис на заповед. И сега по същество. Фирмата на Мартин Божанов, за да се разберат зрителите за какво става въпрос. Фирмата на Мартин Божанов, Спринт, купуват, имат предварителен договор за покупко-продажба на имот от моята клиентка. Този имот обаче е много апетитен. Той е точно срещу съдебната палата и е на 4 етажа на моята клиентка. И този предварителен договор, по принцип, в него пише, че предварително са й дали за 400 хиляди за купува този имот от нея, от моята клиентка, като 300 хиляди й дава предварително и 100 хиляди са се били разбрали в момента, който те се прехвърлят пред нотариуса този имот, но да се снабди с нотариален акт, тогава вече ще доплати тези 100 хиляди лева. Значи по делото пред първата инстанция аз не бях, защото самото дело започна от 2 се образува. Тъй като явно не стана по този начин, съгласно законодателството, всеки един, който има предварителен договор за покупко-продажба, може на основание член 19 от ЗЗД да отиде да го обяви за окончателен чрез съда и по този начин всъщност той си изкарва нотариален акт, може да си изкара нотариален акт. Тъй като те не се разбират, той подава искова молба пред съда, да обявят този предварителен договор за покупко-продажба в окончателен. При тази ситуация делото започва 2010 година, аз постъпвам някъде 14-15 година, идва при мен да поема и аз почти пред първата инстанция, последните съдебни заседания поемам делото, включително и пред първата инстанция беше и другата адвокатка, която в началото пое делото. Пред първата инстанция, докато аз постъпих, имало над 5 експертизи графологични, защото тя оспорва подписа под предварителния договор за покупко-продажба и казва, че този договор тя не го е подписвала, моята клиентка казва. Тя възрастна жена, дори даже не от София, от Павликени, и всъщност казва, че това не е нейния подпис. Значи някой си го направил. Да, точно така. Това се оспорва и по делото, за да се реши делото, основното, което е да се докаже дали това е нейния подпис или не. Аз заварвам, че е имало 5 експертизи тройни, това са 15 вещи лица, които доказват, че това е нейния подпис. Спостъпвайки с мен, аз се опитах и по друг начин, откъде са взети тези пари, 300 хиляди, как са дадени в брой, тъй като има, знаете, че над 10 хиляди, над 30 хиляди, има си разпореди в законодателството, не можеш да ги даваш брой, трябва да бъдат по банков път. И така нататък, да не обясняваме тези неща. Всъщност, но за съжаление загубихме делото пред първата инстанция, моята клиентка губи делото и всъщност той печели делото. Направих въззивната жалба пред Софийския апелативен съд и тази въззивна жалба поисках отново петорна експертиза, но преди това тя каза, че казах защо не поискахте. Аз поисках пред първата инстанция, но първата инстанция каза, че предишната адвокатка е изпуснала срока и е преклудиран срока и не може да се допусне петорна експертиза. Апелативният съд ни я допусна с въззивната, защото аз направих също така достатъчно задълбочено направих и ни я допуснаха тази петорна експертиза в Софийския апелативен съд. Така експертизата излезе с 5 човека вещи лица, графолози, и експертизата се оказа в наша полза. Смисъл такъв, че подписа под този предварителен договор за покупко-продажба не е на моята клиентка. Така.
Влизаме в съдеб. В крайна сметка се доказва, че наистина не беше нея. Да, така. Поне тези 5 експерта така доказват. Така. Влизаме в съдебна зала и какво се започва? Съдиите питат, влизат 3 съдии от Софийския апелативен съд, като председател на състава е Цветко Лазаров, съдията, за който казва, че е заплашван. Аз не съм сигурна дали това е истина за заплашване, защото поне по това дело в съдебна зала Цветко Лазаров изобщо не беше заплашен. Заплашената бях аз, нали? От Мартин Божанов. В смисъл как заплашен? Така, с заплахи в съдебна зала, сега ще обясна на гражданите. Да. Започна се делото, нали? И съдията пита да се дава холд. Аз, понеже ние сме жалбоподателите, казваме да. Той дойде с 2 процесуални представители, 2 адвокати, всички страни, управителя на фирмата и казва... Що да не се дава ход? Да. И те казват не, да не се дава ход на делото. Що? Не знам. Така. И изведнъж започват тези доказателства, записта на заповед и това да си ги дават на съдиите. Да. Така. И започва скандала между тях. И аз питам, господин съдия, аз съм страна. Аз искам да знам защо те ви искат отвод и те започнаха да му искат на състава отвод. Кой искаше на кого отвод? Значи фирмата на Мартин Божанов, Спринт, точно така, искаше отвод на състава. Така. И те обаче почват да се карат и на 3 пъти, нали, разбираме само в течение, защото състава поиска вещото лице да погледне дали това е неговият подпис под единият документ, нали, както се казва. И той каза, че е негов, единият от графолозите, но всеки един може да фалшифицира неговия подпис, което мен малко ме очуди, как един графолог казва, че всеки един може на него, нали, как е разбрал и така, но той призна, че това е неговия подпис, но всеки един може да го фалшифицира неговия подпис. Какво е изказване само? Какво е изказване на графолог, вещо лице. Толкова са ни добри вещите лица и затова си губят хората, вещи лица няма наказани, а ние имаме жалба, включително аз срещу вещи лица при същите те прокурори. Така, и какво се случва там? Какво се случва и започва един скандал. На 3 пъти, като те обвиняват, включително председателката на Софийския, това е много важно, която никой не казва, че председателската на Софийския апелативен съд, по принцип за такива дела с по-добри материален интерес или изгодни такива апетитни имоти, тя си има определени състави от Софийския апелативен съд, който просто ги назначава. Има определени вещи лица, които тя ги назначава по тези дела. Разбирате ли? Така. И обвиняват включително и председателката на Софийския апелативен съд. А искам да ви кажа, че срещу тази председателка съдия от самият съд 2016, 17, 18 година от съда, той я обвини публично, че тя му отне именно такъв апетитен случай, който му е бил разпределен на него. Имаше скандал, но никой на тази председателка, мисля, че и до ден днешен си е председателка на Софийския апелативен съд, въпреки че самият съдия от апелативен съд казва, че тя прави такива неща и в игрите, и схеми някакви прави в съда. Тогава те на 2-3 пъти излизаха да се съвещават тези съдии. Аз не знаех с кого. С нея може би се съвещаваха. И при едно от излизанията, предпоследното, аз понеже те не ми дадаха изобщо да взема становище, да се запознае с тези доказателства. Аз съм страна. Те са задължени състава. Поведението на състава беше абсолютно... Както на едната страна, така и на другата. Точно така. Арогантно и така. И всъщност при излизането аз отидах при вещото лице, беше седнал на първата банка от масите, които са в залата. И отидох и казах, това наистина ли е твоя подпис под... Не знам какъв е документа, но ти каза, че е твоя. Той казва, той е моя, ама нали, всеки може да ме подпише. И аз казах, сигурен ли си, че този документ не се отнася за някакво друго дело, нали, да си дали Мартин Божанов да му е дал подкупи или нещо за каквото е. И за това дело ли се отнася? Той каза то за това дело се отнася. И в следващият момент започна един зад него да почва да ме обижда. И аз казвам, кои са тези, как така, нали, какво е що? И той започна да ме заплашва, като едното беше, ти ще видиш кой съм аз, ти ще видиш еди какво си. Често да ви кажа, толкова се, нали, че дори не запомних другите, но това са цяла пълна зала, са чули всичките заплахи, които са. Връща се състава в залата и аз казвам, господин председател на Цветко Лазаров, той е председател на състава, съдията, казвам, много ви моля, снемете самоличността на този господин отзад,
защото той ме заплаши пред цялата зала. И вие аз не знам дали няма да се реализира. Не го знам кой е. Да. Аз не го знам. може да се каже и в крайна сметка не се знае, нали? Аз не знам кой Може наистина да се случва нещо. Може, аз казах, може да реализира и аз няма да знам кой. Аз не го познавам за първи път. Значи в залата. с целта да се снимат самоличността на Точно така. човека, така. Съдията не ми обърна никакво внимание, абсолютно никакво внимание. Изобщо напротив, той каза, давам ход на делото и продължаваме. Така явно му е наредено, като са излизали няколко пъти навън, че трябва да продължи делото. Обаче нещо ставаше въпрос, че те така или иначе казвам, но те ви представиха някакви доказателства. Искам да се запозная с тези доказателства. Той каза, тези доказателства не са оригинал. И тогава Мартин Божанов се обади и каза, не, оригиналите са в мен, няма да ви ги предам на вас, защото ви нямам доверие, така че оригиналите са в мен, на вас съм дал в съда копията. Нали? Оригиналите ще ги дам на прокуратурата и на ГДБОП. Защото те представиха някакво писмо, че предварително за този случай са били подали жалба до ГДБОП. Нали, представиха ги в съдебна зала. Това всичко е протоколирано. Ето в този протокол от 21 април 2017 година. Тук е описано, нали, както се казва. Значи вие смятате ли, че съдии и прокурори, хора от ГДБОП, от ДАНС и други са замесени с Мартин? Абсолютно. По начина, който действаше и състава, аз съм напълно убедена, че те са замесени, дали някой от по-горните висшестоящи на този състав им е наредил, но там имаше нещо. Дали са взели подкупа или не, аз не мога да кажа по тези документи, които те са представили и хората, нали, адвокатите на фирмата на Мартин Божанов са им дали. Аз не мога да твърда, но има доказателства, нали, както се казва, представени. И той твърди, че са им дали на този състав подкупи. И аз първо се зададах, този човек, нали, сам представя документи и казва, аз ви дадох подкуп. Разбирате ли, аз малко се очудих като страна, като адвокат, ти отиваш и казваш... това се случило в съдебна зала? В съдебна зала, пред цяла пълна зала, сериозно разбирате ли? Да. И той казва, нали, аз казвам, Боже, този човек сам си казва, аз ви дадах подкуп, ето аз протоколирано, ето го в това, в протокола го пише. Тук обяснява... Я го прочетете. Така, сега ще прочета тук малка пасаж. Това какво имаме сега? Имате също като мен. Това е протокола. Ето управителят на Николай Христов Атанасов. Имаме, нали, имаме време. Не всичко, малко, така. Значи, смисъл, че той отишъл, са го извикали графеолозите, вещите лица, да дадат, нали, за подписите и така нататък, за да направят експертизата. Тогава единият този, за който казва, че са му дали подкупа, чрез него става връзката, която е назначена от съдийката, е разпределена изрично това вещо лице, защото по принцип се имат и участвало и в други такива схеми и така нататък в съда, нали, за вещи лица да прави такива експертизи. И всъщност той му казал, че едва ли не нашата страна, ние сме дали повече пари. И ако иска да бъде в негова полза делото, трябва и той да даде пари. Така. Ето го обясняват и тук казват, че на 28 март на улица 6 септември към 17 часа го чакали, може да се забави и така. Срещнахме се аз до заведение Спасите, някаква компания, посочват заведението. Той ме пита дали съм с кола и с какво съм. Казах, че съм с кола и съм паркирал малко по-нагоре по улицата. Каза ми, че въпросът ми е решен. Викам, какво означава решен? Това е управителя, казва. Нали? Той казва, че като ми казал на паркинга, че за да се възтържествува истината, всеки трябва да си получи възнаграждението. Аз казах, добре, казвай какво трябва да правим. Той каза, аз след 2 дена заминавам за чужбина, но за застраховка ще ми подпишеш 2 документа. Смисъл да дадеш. И така, тук това са тези 2 документа, с които се предоставят парите за подкуп. Разбирате ли? Това е разговор между вещото лице по делото и между управителя на Сприн. Тук вече няма да чета. И да кажем всичко на е протоколирано. Ето сумите. Ето, в съдебния протокол, което е официален документ. Това е официален и това е достатъчно прокуратурата можеше да се задейства в същият момент. Така. И тъй като така те
те започнаха да обясняват и дойде моя ред, нали, както се казва, когато не се дадоха отвод съдята, дойде при мен, нали, дойде в моето време, той каза, докладвам въззивната жалба и аз трябваше да кажа дали я поддържам или не. И при тази ситуация аз казах, че преди да започна да казвам, аз си поддържам жалбата, но тъй като това лице ме заплаши, аз искам да се снеме неговата самоличност. Нали? Но когато той се обади и каза, когато съдията говореше, той се обади и каза това, което казах, че са оригиналите в него. Тогава съдията каза, кой си ти? И той каза, аз съм собственика, Мартин Божанов, аз съм собственика на фирмата. И аз тогава казах ми, господин съдия, аз за този човек ви казах, че той ме заплаши и може да реализира, но аз не знам кой е. Затова исках да му снемете самоличността, вие не му обърнахте внимание. Така. Следващият момент, нали, какво стана? Когато аз казах, съдията обаче си продължи да си дава ход на делото и аз казах, ето тук е цитирано и е написано в протокола и аз казах, че съдията, тук са записали една минимална част, че се чувствам заплашена за живота си и моля да спрете производството, да извикате прокуратурата, да извикате СДВР, да се предоставят тези документи, включително и договора за... И всичко това става, не мога повярвам. Съдебна зала пред цяла пълна зала. Окей, добре. Така. И казвам, моля ви, спрете производството, защото да дадем тези доказателства, защото тук се говори за подкуп и то ваши чепо са подкупени. И вие си давате ход на делото да продължи делото. А вашия състав е подкупен? Значи състава си казват, представят документи, но си продължава да си води делото. И аз казах, вие ако не извикате, аз в момента ви искам отвод на състава и аз ще подам жалба до прокуратурата, сега излизам и подавам жалба аз до прокуратурата и до СДВР. Направихте ли го? Всъщност тогава, когато аз казах на състава, че ако те не извикат прокуратурата, тогава той каза, затворете залата, събраха, ето тук са... И по това съдебно заседание тогава ли извикаха наистина прокуратура? Да, тогава в същия момент? Същия момент. Така, в същият момент, ама не по... Той съда ги извика, но по мое настояване. Нали? Но го направиха в същото създание. В същията в 9 часа ние бяхме първото дело и ето накараха ги, ето тук са изписани... И какво стана след това, защото времето напредва? Така, значи какво става? Събраха, ето ги тук свидетелите, затвориха ни от 9 часа до... Тъй като имаше и други дела след нас, напуснахме залата след 1 час, дойде прокуратурата, дойдоха хора от СДВР, снеха самоличността на Мартин, което тук му е генето и данните, което после ще кажа малко и за това, че тук има, че той имал няколко самоличности, включително си е сменил егенето. Сериозно? Да. Интересно. Значи, днеска в 24 часа. Ще направим пак предаване. Да. А тук в това му пише какво е. Наистина е с различно егене тук в този протокол, когато му снемат самоличност. Не е грешка. Един номер, а целият егене. Цялото егене, последните 4-5 и рождената дата. Италианците биха казали мама мия. И в един момент какво се оказва? От 9 часа до 8 часа вечерта ни взимаха показания, свалиха ни долу в съдебната палата. Някои си отидаха от тези свидетели, не знам на кого. Нямаше и 1-2 месеца ли какво ли беше. Моята клиентка и аз получихме да отидеме да дадем показания в ГДБОП. Отидахме с моята клиентка и в ГДБОП дадохме показания точно какво е било, както казвам и разказвам. Ето всичко това е протоколирано, което е официален документ. Така, тук в протокола, между другото, ако Цветко Лазаров, което е лъжа, тук гледам сега, че го защитават, едва ли не той го е заплашил, в съдебна зала аз категорично казвам, че лъжат. Цветко Лазаров, съдия Цветко Лазаров не е заплашван от Мартин Божанов в съдебна зала. Аз бях заплашената, както се виждате. Напротив, протокола тук ще пише, че когато дори даже му е казал... То не е писано вътре, че написано е тук. Не, че е заплашен. За мен е да. Да, но не за него. Не за Мартин. За Мартин даже секретарката, тук има един пасаж, трябва да го намеря, че даже той с съвсем нормален тон казал... Добре, и накрая какво става? Така. И какво става? След ГДБОП? След ГДБОП 2017 година нищо. Край. Нищо, така си помисли. Така. И аз сега питам. Значи в момента тук са замесени съдии. Аз като страна, нали, то се разпредели, те си дадоха отвод състава и отиде при друго дело, спечелихме делото при друг състав и така нататък. Нали. Ние спечелихме делото с моята клиентка. Но аз питам, аз искам да знам в какво става с тези съдии. Взели ли са подкуп или не. Така. И започнах да подавам жалби. Нали.
Мисля вече, че към този период, не знам, Цацаров 18-та ли година беше. Значи при Цацаров съм подавала. Всички години, през една година аз подавах жалби до главния прокурор. Гешев най-много жалби, 2-3 жалби имам по този случай. Разбирате ли? За този случай... Значи, когато ще ми гостува, ще покана и вас. Така, значи на Гешев изрично 1000 пъти. Това не е единствения случай с искате измами. Искате ли да покани, когато Разбира се. Направо, нека в очи. Да ми каже, аз ще представя тогава колко преписки и жалби за извършени престъпления от съдии, прокурори, доказани, пак с такива официални документи, представени пред съд, и те не взимат никакво отношение. Нищо обратно. Нищо обратно. Напротив, целият Висш съдебен съвет, целият вече цялата съдебна система, прокурори, съди, започнаха атаките към мен. Тормоз, насилие, преследване, сериозно, което аз ще ги заведа дело с тях. В какво се изразяват? В много неща. Например, най-тежките ми кажи и зрителите да разберат. Как може да бъде заплашен един адвокат действащ? Аз си купувам, например, Висшият съдебен съвет излиза с декларация, когато предаването, с декларация срещу мен, председателя на Върховния административен съд, Георги Колев, бившия. Защото съм чувал, някъде искаха да те свалят от канцеларията. Така, да. Верно значи, аз имам 5-6 преписки за изказванията ми като гражданки, че защитавам правото, че разкривам корупционните схеми по високите етажи. Те ме дават на адвокатската колегия да ми отнемат правата. Защо? Защото те знаят, че аз, влизайки в съдебна зала, не могат да ме съдят. И аз питам, ако съм казала нещо неистина, защо не ме съдите? Да. Така. И в един момент, това е минималното, което е. Спряха ми предаването. То наказваници. Цяла районна прокуратура ме набедява, че съм била казала и ме дава на адвокатската колегия, че съм била казала, че в тази са назначени всички неграмотници или нещо то род. Така. И разбирате ли, те ме дават на адвокатската колегия, но аз разговарям с ръководителя на районната прокуратура, под жалбата се подписват всички прокурори от районната прокуратура. Утре ще ми сложат наркотици в къщата или в колата, аз как ще се оправдая, че не са моите наркотици? Това е много сериозно престъпление, което да правят спрямо мен. Значи това е най-малкото. Ако ви разкажа, но другите неща трябва повече време, затова няма да ги разкажа за насилието, тормоза и преследването спрямо мен. Смятате ли, че това убийство е свързано с съмитане на информация за съдии, прокурори и други от по-високи етажи? По действията на този състав, аз не го познавах, сега разбирам. Тогава не смятах, че е такъв бандит, този Мартин Божанов, защото за първи път в съдебна зала го видя. Единственото, което ми направи впечатление, че човек, който да си позволи да каже, аз ти дадох подкуп без и да представя, без да му пука, казах, този човек има много хора зад себе си, които стоят зад него. Значи аз в момента смятам, че Мартин Божанов е само един бушон. Да, аз мисля, че... Те поръчват тези съдии и прокурори. Той го няма, обаче с него или зад него, мисля, че стои цял много сериозен апарат. Не само... Значи целият съд, магистрати, съдии. Аз не обвинявам всички съдии. Има много свестни съдии, но това, което тези съдии са направили, тези хора трябваше моментално, а тези съдии не бяха разпитвани. И в момента другата лъжа, че Цветко Лазаров, аз понеже за това дело говори, съм 100% сигурна. Съдията говориш. Да, съдията. Казва, че по принцип той е бил дал жалба до Висшият съдебен съвет. Това, уважаеми зрители, е пълна лъжа. И в момента искат да прехвъргат вината на магистратите, за да се оправдаят, да ги прехвърлят на мъртвия човек. Няма човек, няма истина. Разбирате ли така? Защо го убиха, според тебе? Според вас, извинявай. Защото много знае. Аз мисля, че много знае и явно вече е тръгнал, може би има неща, като тук се случило, че е загубил делото. И почва една каша. И почва вече, вие защо не ме излъгахте, аз ви дадох пари, еди какво си, и оттам вече и другите схеми. Кажете на хората как стават подкупи. Подкупите според това, както виждате. Има един пример. Друг пример? Как стават подкупи? Някой път, сега ще ви кажа, понеже съставите не винаги директно се договарят с съставите, с съдиите от съставите. Защото няма право. Така. Не, че нямат право. Имат право. Обвинаемото лице. Повечето случаи съставите се определят
от тези по високите етажи в съдебната система. Виж съдебен съвет. Добре, да кажем на обикновения човек, как може да си го представя, ще кажат, нашата съдебна система е много корумпирана. Как стават? Как минават парите? Дават се пари. На кого? Значи имаш един съдия, значи съдята, той ще води делото. Тук в случая... Да, имам и... едните пари са дадени на едното вещо лице, а другото на майката, поне съществува нейните данни, на майката на председателя на Цветко Лазаров. Са правят... Да, на майката на Цветко Лазаров е в другата. Разбирате ли? На майката, значи това трябва да си представите, уважаеми зрители. Поне нейните данни са това. Това е запис на заповед, да, на който се доказва са 50 хиляди лева, трябва да се плащат на майката. Да, са платени, да. Са платени парите 50 хиляди лева на майката на съдя. На съдята, председателя на състава. Председателя на състава Цветко Лазаров. Аз не знам дали са и дадени или не. Според този документ са дадени тези пари и тя е трябвало да евентуално падежа на тази запис на заповед на 20 април. Един ден преди съдебното заседание. Сигурна ли си това е така? Аз не мога да бъда сигурна. Защото не мога да обвиняваме някого, значи първо ние обвиняваме. Аз не мога, но аз питам. Но не може, нали... Човека е невинен, до когато не показваш противоположното. Значи аз съм адвокат и дори тези, които са виновни, правят всичко възможно да ги защита според закона. Нали? Което ми позволява моите правила. Трябва да внимаваме много с това изказване. Аз не казвам, че са взели. Значи аз не казвам. Да. Значи това е било работа на прокуратурата. И аз питам. Имам няколко въпроса за моите съмнения, че има вероятност да са взети тези подкупи. Кое ме навежда на мисълта за вероятност и съмнение. Да. Така, първото нещо, от 2017 година, при мои жалби, които за този случай съм ги дала на Гешев многократно, на Висшият съдебен съвет, на президент, Народно събрание, министър-председател, всичките тези депутати на 13-ти миналата година, когато взеха ПП-то и ДБ-то пак властта, аз им представих в Народното събрание на всичките партии. Сега последно беше за този случай. Сега последно си дал миналата седмица, колкото си спомним, на министър на вътрешни работи. Да, в понеделник, този понеделник се срещнах с министъра на вътрешните работи. А той какво казва? Ами той нищо, те ме изслушаха просто, казаха, че ще проверят тези неща. Аз му казаха, беше и шефа на СДВР, те казаха, че това кога беше миналата седмица? Сега в понеделник. Понеделник, където мина, бях с министър, те ме поканиха. Това е хубавото, защото бяха единствените, бях уведомила всички парламентарни групи, главния прокурор, омбудсмана, където ще стане Европейския съюз. Този омбудсман, ние от партия Правото, защото съм председател на партия Правото. Нека да не правим реклама на партии? Не правят. Не. Става въпрос, че от партията сигналите идват в партията. Да. И понеже аз като адвокат, чрез мене се изпращат. Да. Ние ще изпратиме там, където се одобрили за европейски омбудсман, да й зададем на тези европейски, знаете, тя веднъж влизла ли е в съдебна зала и да видим кой е защитила. За този случай и омбудсманката е запозната още през 17, 18, 19. За това и кажеш, нищо не върши. Абсолютно никой. Да. Почнаха атаките. Имаше против нещо да включим и двама-трима зрители. Да видим те какво ще кажат по случая. Въобще какво мислите за нашата съдебна система. А през това време, значи нека да се спише телефона, ти можеш да се изкажеш това, което искаш да кажеш още. Да. Искам твой акцент да сложиш, защото акцента слагам в това, че по принцип този случай е тенденциозно и нарочно прикриван, защото наистина може би. Защо? Съдиите, ако наистина са били набедени и не са взели подкуп, защо от 17-та година, 7 години не са подали прокуратурата срещу Мартин Божанов за набедяване? Да ми отговорят Цвятко Лазаров и състава, другите двама, защо не са подали жалба пред прокуратурата за набедяване. На база този документ и тези доказателства. Ето, знаете ли как ще да се разкрие? Подписите, дали са на майката на съдията и на вещото лице. Ето това е доказателство и набедяване. Защото има текст, ти когато набедяваш съдия в присъствието на цяла зала. И той е съдия и този състав си мълчи 7 години и той е вече умрял и нищо и до ден днешен. Няма как да го разбираме. Добър вечер, слушаме. Здравейте, господин Щанин. Здравейте, откъде? От София се обаждам. А как се казвате? Йорданов. Господин Йорданов, слушаме. Има една такава приказка, че
В Италия си има мафия, пък в България мафията управлява държавата. В България, за съжаление, Да. мафията толкова се е разраснала, че за да се оправят нещата, трябва абсолютно в цялата съдебна система прокурори, НАП, НОИ, полиция, ДАНС, митници, всички да бъдат уволнени и да се започне наново един избор на хора, които, за да отидат в тия институции, трябва да минават и през полиграф, и през тестове, с които да се доказва тяхната неподкупност. Иначе България няма да се оправя. Госпожата е абсолютно права, госпожа адвокатката. За съжаление, тя не е единствената, която е заплашвана в България. Със сигурност. Много ви благодаря за Аз обаждането. особено в 2014 година до настоящият момент съм заплашвана, включително 2015 година срещу нас имаше като атентат с още двама журналисти, когато водех предаването. Така че просто тук часове и дни трябва да разказвам. Значи искам да ви кажа, че като Мартин Божанов и такива подкупни съдии, магистрати, прокурори и полицаи има. Аз ще ви ги изреда, за които имам прокурорски преписки, подкрепени с доказателства срещу съдии за извършени престъпления и прокурори. Сега, като се започне, районен съд, окръжен съд Сливен, Върховен касационен съд, районен съд, окръжен съд Смолян. И то се е свързано с имотни измами на хората, им взимат имотите или просто се явява някой, че му е купил имота. Това е голям апарат, сигурен съм в момента има един много сериозен случай, който е висящ. Това е за районна прокуратура Видин, окръжна прокуратура Видин и софийските. Те побъркваха, докарват хората това до момент или да се самоубият, или да се саморазправят. Това ги докарват, защото не обръщат внимание. Значи, аз в момента, ако съм ти платил и съм поръчкова, достатъчно е ти да кажеш, че аз съм те казала, ще те убия и край срещу мене по член 144 ще заведат дело, че за убийство и ще ме осъдят не за клевета, за закана за убийство. Обаче, ти ако влезеш в моя кабинет и ме нападаш за убийството, няма. Добър вечер, слушам и следващия. Нека да има динамика малко. Слушам ви, добър вечер. Добър вечер, с удоволствие слушам и вас, господин Щайн, и госпожа Колева. Само се представете откъде и как се казвате? Янчева се казвам, аз Цветана от Варна. Аз имам повече от 15 години борба с съдебната система. Не с противната страна, а с самата система. В лицето на адвокати, съдии и вещи, зловещи лица. Госпожа Колева имаше предаване в СКАТ. По същите причини свалиха предаването. По същите причини. Просто защото казва директно нещата едно към едно в лицето им. Тя държи писмени доказателства за подкуп. Писмени доказателства. Независимо от това, тия двата документа трябва да бъдат проверени, да речем, защото как обаче ще се докаже подписа в тая запис на заповед? Документа е запис на заповед. Подписът е положен от шефа на фирмата, който е дал парите. Точно така. Искат да се докаже подписа. И много хора се питат как се докаже, като той е мъртъв. Мъртъв е обаче, има документи. Документи, на който вече никой не му пука. Точно така. В които неговия почерк е ясен. И трябват много свестни лица по... Кратко, моля ви, имате 15 секунди. Да кажа каквото трябва. Защото вещите лица са част от мафията в съдебната система. Разберете го. Сигурна съм, че госпожа Колева ще го потвърди. Аз имам прокурорска преписка при Гешев, при Цацаров и при настоящият прокурор Сарафов. Ако народа не изхвърли всички сега, чувате ли ма? Чуваме. Всички от Народното събрание, които тук за тия 30 години са едне и същи хора в Народното събрание и приемат лобистки и мафиотски закони. За това говорихме толкова пъти вече. Или да ги принудат да направят направете вие нещо. Закон, за да може в цялата система всичко да излезе навън. Благодаря ви. Имаме заместник прокурор, който беше дясната ръка на изгонения, да кажа грубо.
Какво очаквате от тия хора? Разбира се, Те разбира се. Всички са... Нали така? Да не забравиме, че когато назначиха... Благодаря на Варна. Всичко Да не добро. забравиме, че когато назначиха новия председател на Върховният административен съд Георги Колев, той имаше точно Значи той Гешев, имаше факти, че е извършил престъпление, някакви престъпления, макар и дребни, нали, за когато имоти, измами и Гешев ще така. дойде, аз ще му дам, нали, откровено и той тук да се каже, ама да бъде искрен, да не опитва да манипулира и да ме лъже. Ако Не има да може каже да лъже, нещо... защото ще му покажа документите, че лично до него си... Не само за този случай, като цялостно, не? Защо много искаха да случаи. го махнат и не за какво този, и така не за нататък. този. Аз казах, над 15 прокурорски преписки, които са с официални документи срещу магистрати, съдии, прокурори, кметове, министри, съдебни изпълнители, вещи лица. Едни вещи лица и съдиите от Софийски окръжен съд и Софийска окръжна прокуратура и Върховният касационен съд, който аз ще заведа дело за преследване, набедяване и извършено престъпление, длъжностни престъпления. Имам доказателства срещу тези хора. Ще говорим но от Върховният съд това са цели първо и второ отделение съдите. Аз ще ги съдя. Ще излеземе навън. Браво! Не, това браво, е за така трябва да Магнитски. бъде. Ето това съм адвоката, който Магнитски. Защото аз защитавах интересите на Европейския съюз. И Европейския съюз на 2 пъти му пиша писма на Европейския съюз, Европейската комисия... Аз не вярвам в този Европейски съюз. Да, не вярвам и в... Не вярвам. И в Страсбург на съда. Глупостите много добре знаят какво става тук прокуратура и изобщо го не вярвам. подкриват и другите. 3 години какво направи Европейската прокуратура? Европа да... Не. Нищо не направи. Те значи тук трябва външни замеси, да не е европейски. Именно. Съгласна ли си? Аз искам с други организации. Ще го направя сега с вас. Така трябва да направим. Ще ми помогнете. Разбира се, заповядайте. След като България на българските политици не могат да помогнат. Нека да чуем и още един зрител. Заповядайте. Здравейте. Слушаме. Вие сте млад човек, нали? Но преди 31 година и половина, да речеме, когато мафията, току-що заражда с се мафия, сваляше министър-председателя Филип Димитров, той държа една блестяща реч в Народното събрание и призова депутатите да не се поддават на мафията и че в България се заражда и се изгражда една огромна мафия. И тогава те му се подиграваха в парламента. Отнесем бил, лъса ми му се привиждали, не знам какво, не знам що. А в България мафията е изградена по азиат-болшевишки образ и подобие. Както обществения строй, азиат-болшевишки мутроолигархизъм, същото нещо го направиха съветските служби в България. Това трябва да ви го каже и Лъчо Тасев, офицер от управление научно-техническо разузнаване. Представете ли се откъде се обадихте, как се казахте? Агент 008. Не, благодаря. Агент 008. Да, всичко добро, довиждане и чуване. Значи много са дразни, ето точно такива обаждане. Няма да кажа името. Знаеш колко хора имам, които казват, аз знам нещо, ела да видите господин Щайн, заповядайте в моето предаване. Няма цензура. Свободен ефир в тази телевизия, в моето предаване. Не! Аз ако ще дойде, нали знаеш, има мандра. Ако ще ме запалят мандрата, ти няма да ме оправиш от моята мандра. Ето 008. Значи такива нямам нужда. Поне бъдете умни и ме излъгате. Кажете, че се казвате Иван Иванов от Вищов. Да мини номера. Всичко добро. Един факт. Да. Значи, сега днеска разбирам, че Мартин Божанов имал паспорти с различно ЕГН и с различна фамилия. Ето, наистина в този протокол е с фалшивото ЕГН. Има 2 егенета, което по този въпрос. Значи, ето те дават, че това е било истинското му егене, а това е в фалшивото. Обаче тук те дават, че сега януари има тези фалшив документа. Напротив, 14-та година, там вижте, че пише, че му издаден с този номер, сравнете, е 14-та година. Така че абсолютно този човек е имал по 2-3 паспорта, може би с различни егенета. Кой ги прави тези егенета? Съдиите и полицаите. Разбира се. Системата. Майн гот. Значи колко е силен? Толкова ли е? Не силен, не искам да ползвам тая дума. Колко е мощно този апарат и този, който стои още с него. Да.
Божинов го няма. Ето Божанов това гражданите не го казват, но днеска го това разбрах. вече. Да, виждам тук имаме две различни егенета. Аз нямам право, нали, от закон за защита да ги чета тук. Той е починал вече, но както и да е, няма право. Нямам това но ето право. вижте, че съвпада второто фалшивото с протокола, който е снета самоличността му в 2017 Да чуем и година. последния. Добър вечер. Няма, добре, прекъснахте. Окей, благодаря, защото времето напреднал. Това са много интересни факти. Госпожа Колева, аз възхищавам ти се наистина от твоята борбеност, от това, което опитваш да го направиш. Аз също така от години и наблюдавам и това, което чухме тази вечер също от едната друга телевизия, в която и двамата сме работили. Бяхме свалени, защото когато казваш истината, когато се бориш и когато вече външната замесва се обажда в една телевизия, свали го, защото, нали, държавната сигурност, аз го казах, те не спят. Нали, какво прави един германец в тая държава? Той на къде седи, какво буди той народ? Нали разбираш? Така. Същото като е пред теб. Ами аз бях свалена, защото точно декември, може би, бях застъпила един от Якоруда, дойдоха в предаването хора, които бяха малтретирани абсолютно като роби в Якоруда, от бившия кмет, който се самоуби, мисля, че миналата година. Така. И ме съсипаха. Дадоха ме на шоу с една статия, адвокатката дъвче членове в ефир, с една снимка, сравняваха ме това случай, който аз ги съдях. Сега те медии, нали знаеш, те взимат пари, те работят, така, нали да пишат? Аз тръгнах да осъдих ги, съдиите си придаваха, смисъл се даваха. Това е малкото, което казах в началото. Има много сериозни неща спрямо мене, преследване и наследване. Това са много нещата. Аз много изтърпях през тези 10 години, но не се предавам, защото справедливостта рано или късно ще победи. Аз ти благодаря. Точно така. Това беше много велика дума. Аз много вярвам и аз в това. Аз благодаря много за вашето, твоето участие. Ние сме на ти, нали? Да, вече, да. Как ти си дойде отвътре от сърце. Много ти благодаря. Надявам се пак ще ме гостуваш, защото имаме много да разкрием. Знаете ли, в началото казвате за това справедливостта, което ще регистрира човек, който е замесен и е прикривал престъпленията, за което аз ще го подам да го разследват Гешев, въпреки че е бивш. Защото имам достатъчно доказателства и преписки, които той е прикривал престъпления на магистрати, кметове, министри, чесита, вещи лица, и ще ми говори за справедлива България. Разбира се, нали това казах тази вечер. Вие това казахте, не случайно ви казах, че ви подкрепям, седно взехте моите думи. Така, аз много ви благодаря. Пак каза, може би имаме една и съща кауза. Гешев ми каза, ще ми гостува. И ще ви покани вас. Благодаря, нямаме никакво време. Уважаеми зрители, ще се видим и в другата седмица, четвъртък. Не пропускате повторението. Ако искате още веднъж ще гледате това предаване, тази вече в единици са и оттам нататък вече не го знам, но 11 пъти на седмица. Всичко добро. Чао!